Сядам точно. И много фенчета. Сами тули ми си. От STEM центъра. Добиш на лек ден? Без коментар. Ами, искам да кажа, дървосекача Мит. Кани е също. Кани е Мит, нали? Да сме наясно. Гало може да потвърди. Нека покажем Галю. Аре бе, операторчето. И... Живи и здрави, рефлип за винаги. Алло, не скамваш. Всъщност, каза ми, че той е с 12-ка, скамваш. Преди не е с 12-ка, скамваш. Не съм с 12-ка от година и половина вече. Джидо са премисти. Да, от отдавна. Скамваш ми много тежко. Не, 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 не. Не. Точно. Не. Отваля. Аз мога да правя като ще сляза на окръжна болница. Скот ти стана яко. Еди операторчето, да си обираме крушите, че си е бал майка. Алекс, аз мога да сте? Аз ще слязвам на кръжна болница. И слязвам на кръжна болница. Мога да сте? Бате, защо? Сега ще е много смешно, ако Драгичев ми изрежи, направи го на две части и нали има behind the scenes и нали самото видео. Което така един ще бъде кенсър, защото нали... Сценарист и режисьор Даниел Драгиев. И да кажа, аз като актьор може и да съм много по-добър, отколкото той като режисьор и оператор и сценарист. Защото, нали, това се пак е дървосекача и само по никнейма му можем да съдим, да, че... Да, разберем, че той има много лев контакт с жени при себе си. Зиробичес. Как имаш още място в телефона? Аз се чуя как още не се е спънал. 240p. Значи, не стига, че... не стига, че сценария му, му е зле. Стига, че режисурата и сценария му си няма, но сега ще има му шезне. Аз не мога да разбера това, защо продължава да снима. NPC зад камерата. Но ми е смешно как прави филм, затова как го хейтят като каквото е. Драги, само да кажа, на летище ще ме проверяват по-малко скенери. Я дай. Не, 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 господи. 360 вил на Валю. Се напризваме демон. Таранца може да скрие дете си го ебе, да имаш часа. Не се усеща да кучме още. Не се усеща да кучме още.
Това го чух гало. Агресивен е. О, я, стой, стой. Сприма. Настани до нея снежа. Ама не точно нея, бе. Дрейч се снима с всичките му кури. Ето ги. Не!